68 БГ и с мен са Afrojack с Присън, Afrojack 70 и Shell 68. Това е Иван, ако някой се чуди. Не му беше. Ние сме еднакви. Ама не по скинове, по имена. Ела до мен да го. Чакай, че събирам дърво. Но не трябва дърво, има някакво. Много. За всеки случай. Тук не го спим. Значи на къде ще я правим къща? Е толкова, слиш. Ама не, той тук има рез, аз мислех върху това. Защото там няма Това ли? рез. Къде излезе изобщо? Еми, то си пише. А, От тук. От тук. Ето от тук. ага. До... До е там, дето. Тъпа я разкарай се от мене. Ще дойдете Значи ли? да си го направил в една линия, бе, Мартин. Това е една линия, бе, си имам това от една линия. Елате за хел. Еми, те нас ни бият. Опа, извинявай, Иван. Ох, на едно сърце поли. Ние ще умрем тук, бе. Няма нищо. Ще завървим после. То ми пусна. Удари страничката. Ще измета. Така, бързо почваме да строим. Не, искаш ли ти дам меч? Аз ще си взема Не блок. може. Ще си взема блок. Майко, бягам зигзаг. Ще хубаво, веднага правим къща, защото умирам. Яй. Чакайте поне, я гледайте колко зомбите има тук. Аз бягам на някъде, се скрия някъде. Добре, че крипърите като гръмнат нищо не правят. Половин сърце. Майк! Дай, умирам, това. Крипър. Аз те спаси. И няма да умра. Защото следват два крипъра и скелети. И сега аз съм си взел меч. Да, човек. Къде си? Аре, бе, Мартин. Не, се връща. Слезни, че ме гадат мене. Не, се връща. Къде сте? Те крипърите нищо не могат да им правят. Надалече отивахме, че избягах. През лавата минахме и сме тук. Ето та. Или това са подкачите зомбите. Да, това са подкачите. Ето та, ти си издълнат. Това зомби, бе. Това зомби развива ли е тук? Бързо почваме да строим, аз ще ги избивам. Добре, дай да развива. Дава на къде ще строим? И къде те е ресъл? Мартин Това е не една може линия, да... наш къв е дълъг. От тука до... Тук е. Там. Ето някъде. Тук като слезеш от това излизаш. Да, ето някъде. Ма не, той не почва тук. Ето къде така почва. Не, тук така Да, почва, виж. почва. Точно аз къде съм го сложил това. Тук излизаш. Тук излиза. Тук почваш. Добре, почваме да правим къща, че ще свърши времето за клип. Айде. Аз ви дам дървото, вие се оправите. Че аз не знам къде е този ресъл и се обърка. Нека иска да се телепортира, ще си чака. Айде. Почваме нещо да стоим тук. Тази къща голяма ли ще Не е? там, бе, Мер! Не там. То мер, какво ще прави? бе? Върху това. Ти цяла база ли ще правиш? По пясъка, където. Това е тук да бъде. Когато този крипър ми става. Тук ли ще бъде стена? Тафа тук е бляко на човек. Обърнете се назад. Знаем, той е много стойно това. Мета е ти дърво. Добре, не. Добре, то клип няма да стигне за цялата къща, защото е пълна. Тук ще трябва доста дърво. Това клипа на пауза ще се върнем, когато направим къщата. И ето, че се върнахме. Ето я къща е готова, много голяма, почти няма вътре. Сега завеждаме, тук отвън сложих някакви глави, защото трепа сега зоните работи. И така, това е къщата. Ето ги скелетите, които мразя. Тук там тупа дупка. Кой ми взе лопата, Иване? Дали ми лопата? Аз? Какво си ми спорляш ми? Перля. Помагай. Я го спри за малко клипа. Добре, след малко ще се върнем.
И ето, че се върнахме, накрая трябваше малко тук да заведем къща, не че не сме обявили, да и... Аз ще отида за въглища. Добре, Афроджак още обзавежда. Към Ой, на скелет. Но ми трябва, аз не знам как ще се осветявам там. Нито. Това легло ли ще? Да, ако намерим легла. Това прича някакъв диван на нещо такова. Това го чупа ли? И след малко ще върнем пак, защото ми заби Майнкрафта и целия скайп, нали, правим нета и след малко ще се върна. И ето, че се оправим нета, не знам. Тъпо ще аз спра... Мерт! Тъпо ще аз спра клипа, защото ми заби нет и не ви чува. Какво гледам с сервера? О, много лъжи тук интернет имам. Влад. На други клип ще ходим да купаем. Ето този клип почти свърши добре, поне успяхме с него. Намерих дънжън. Какво има зло? Скачам. Колко. Ето и целият премишъл. Иване, къде се дойде, бе? Нямам пример, дойде. Какво целя айрон е примишъл? Тук златото не е премишъл. И тук айрон. Ето тази линия не е премишъл. Това не е айрон, е примишъл. Ти излезе от дъхтала. Аз ще да ходим. Иване, с тебе имаш ли някакви въглища? Да, бе. Имам 20. Имам 20 часа. Имаш Ги 20 слагам. точки. Да, си ги слагам на къщата. Добре, събрах 36 вътре. Ми се отваля всичко от този клип. И очаквайте другите клипове от проекта. И това беше всичко за днес. И чао!